Това няма да си не знам какво вие. Слушам, аз се бавих моите, сега трябва да се излета и арвиш от тук. Вчера гаши се нашли, ваши така да... Не дай Боже сега, ако човекам от по-старо имало, що не се знае никой район на цели, никога ще не е било така. И ние не можем да пущаме летало, ако има реална опасност. Това бум, що направи, шо калибър може да е. И в кой предал? От това трябва скроз доле. Това работа, от по-същичко равнище. Това работа, това е да не направи. Позади, да. Другата страна там долу. Овой дел не е користен за цели или користен? Не е за цели. Не е реална цели. Реалната цели е задочена си поджикарзали. Човек работа сега точно заменик, вече за 10 минути, 15 минути. Овде се правени градини od ono što smo čitali po mediju, avioni, helikopteri, tenkovi. Да, ама районът на цели ви кажах на къде. И тогаш не е бил така? Мо? И порано не е бил? Не е било това район на цели никога. Никогаш, то е добър. Зато и там оградено, там е това планинско село. По медиумите ще гледате за урбана средина, така да на той дел е. Той е Йокуш по-високо. Малко по-як домек, 5-6-100 метра. Причина не е. Електроводови да няма нещо, жици далеко. Ловджи. Ловджи летен период. Обично зимно време има. Мораме да работим на обстанови на причина. И са мъва рано. Да некои... Бях вчера и градоначалникът на Мирото не дойде. Може да и са полиция нещо комуницира. Минатият път, там на исто место скоро лево, беше от sada на веждата се натъква в Американци, там има база сместена. Пише точно. Добро утро. Деян, ovo je нов пожар, сега го надлетавме, ке ти пуштам видео, се работи за една шума, како острова да кажем. Се гледа от пат и той е сега запален, мислам релативно скоро, вероятно утро. И иде он ниско по земја, дрвата мисля дека нагоре не ги зафаќа, ама той под тревата може да се разшири скос нагоре, да и голема беља да ми направи.
А може себе проходити сюди. Чому ж там? Подобре? Evo, otiде nadas. Aj poruček mu Milkim te vrne. Pogodi dobre. Nema da može da go snija. Kad se zaskrije za drvovite na drvjeta. Пробуй наколо. Успей видать. Говорит. Дожди. Дожди. Встану. Можеш, Петре, айде, можеш да си